и други неща. Първият психолог с частен кабинет у нас и човекът, който вкара Азис в политическата реклама. Мадлена Алгафари и съпругът й Нидал в двойка на закуска. Може ли жените да бъдат лидери в политиката? Меглена Кунева за себе си и проекта България на гражданите. Генерална или професионална промяна в здравеопазването. Генерал Стоян Тонев и професор Александър Чирков. Кой е по-добър в бавното готвене? Магдалина Генова, гладната акула срещу Ути Бъчваров. Така, Добро утро, вие добро гледате утро. Животът и други неща. Много оригинална идея, вместо с шапка да започнем с тизъра на предаването. Обаче, не, сериозно, много добре. Шапката вече всички са я гледали, знае се. Може вместо тизър да пуснем шапка, ако искаш после. Да, но не сте ми монтирали всъщност най-важното нещо в тизъра на предаването, а именно там, където се казва, че бързото бягане е по-важно от бавното готвене и точно защото е по-важно от бавното готвене, трябваше да сте го монтирали и да сте го направили. Аз ходих в сряда да тичам рано сутринта в парка и така нататък. Вижте сега. Има няколко луди в парка по това време. Това са двама от тях. Здравейте. Отскоро и аз се включвам, но като виждам часовете, в които те идват да тичат, те са по-тежки случаи от мене. Това всъщност е Асен остана един ден без мен и направи маса глупости. Глупости ли направи? Не са глупости. Започнах здравословно сутринта с... Обаче как завърши, предстои да видите. Как завърши по-нататък в предаването. Като нещо за готвене. Всички сега... Ще видим. Кардио, тренировка, знам какво направи миналата седмица. Погледнете какво започва. Има няколко луди в парка по това време. Това са двама от тях. Здравейте. Отскоро и аз се включвам, но като виждам часовете, в които те идват да тичат, те са по-тежки случаи от мене. Аз отдавна не тичам за здраве. Ме е хванала манията отдавна. Така че аз тичам да се подготвям за маратон. Но здравето си е бонус. Здравето си е бонус, да. Кажете сега, от кога, защо, какво? Аз тичам от няколко години. Преди тичах на пътека в фитнеса. После открих парка и от 2-3 години почти не съм влизал на пътека, да. Всяко от нещата си има очарование. Малко като хамстер си там. Ти? От кога тичаш? Аз тичам някъде от 5-6 години и вече въобще не тичам на пътека. Всъщност се чувстваш страшно добре през целия ден. Може да тичаш сутрин, може да тичаш вечер след работа, може да тичаш когато ти е приятно. Няма нужда да спазваш някакъв специален режим или да се съобразяваш с фитнес, тренировъчна зала, с треньори. Да видя как тичате. Да оцениме техниката сега. Ние нямаме техника, ние просто тичаме. Давай. Добре. За маратон, когато се подготвиш, се опитваш по един маратон на седмица да правиш, разделено, т.е. около 40 км разделено през седмица. Да правиш. Изглежда много така за хората, които някакси не са чували. Но всъщност това свикваш, може би след 3-4 месец такова темпо се навиква. Аз какво темпо тичате? Колко на километър? Различно. По принцип трябва, за да надграждаш и да се развиваш, трябва да сменяш темпата, да сменяш интензитета. Аз между 5,30 5,40 на километър. Верно ли бе? Да. Много сте добри. Това е сравнително бавно. В смисъл, това е аматьорски темп. Общото хората се ориентират това около 10 км в час, 10-11 км в час. Тоест това е джогинг някакъв. Ако започнеш да тичаш по-бързо, т.е. ние понякога си правим тренировки в километър в час, как е, 14-15 км в час, но тогава или не можеш толкова дълго време да издържиш, или трябва реално да спълниш някаква диета. Какво правиш с този часовник? GPS часовник. Помага ми си измервам основно разстоянието и времето, темпото да си поддържам. Аз съм с по-обикновен.
Чакай да покажа аз с какво. Има и апове, да. Гледай тук. Това ми е последния резултат. Ето картата, къде съм тичал. Айде не. Ма като темпо не съм зле. 6.07. Може да си постваш резултатите на най-различни сайтове. Да се следиш, Да. други да следят, да шерваш, т.е. да споделяш резултатите с други и те да следят ти какво правиш. Социална мрежа Да за си- бегачи направи. Да. Видя ли? Нямаме унифицирана методология. Моят датчик е в обувката. Има и обувки с датчици. Ти можеш ли това Косио така. да бягаш и да дъвчеш дъвка като моя мъж? Видях, че добре стои. Много добре стои със съответния екип. Трябва да се каже от уважение към зрителите, че дъвча дъвка, защото съм отказал сравнително скоро пушенето. И се налага да дъвча по много дъвки на ден. В смисъл, станах страхотен потребител на дъвки. Особено яростно биват дъвкани След тези предаването дъвки. ще обсъдим датчиците, защото това е най-важното в тичането. Къде посваш резултата, как се сравнява. Как се прави? Да, знам, има две марки. Да, всичко Да, знам. другото Добре, е ясно. но нямам датчик, Не, ползвам аз съм си и много телефона. доволна от това, че апликацията на телефона е свързана с Фейсбук, защото като се събудя и виждам Можеш къде да е видиш. мъжа ми, дали е свършил вече да бяга, колко е бягал, скоро ли ще се Има прибере. такова нещо. Има полза. Казвай сега за направо да кажем.